Като резултат, да. Трябва да помислим като игра. За мен сега големия проблем е този страх, това огромно напрежение, което цари в футболистите. Желанието им да не сбъркат и поради тази причина притъпяват остротата на атаката. Като цяло, разбира се, пък те заслужават поздравление за така огромните усилия, старанието, което вложиха, и затова аз наистина горещо ги поздравявам. Не говоря за качеството на играта, а за усилията, които вложиха. Има разлика и в това отношение аз категорично смятам, че те заслужават да бъдат адмирирани. Защото не е лесно след такава серия от 6 поредни загуби, без каран гол, да надскочиш цялата тази ситуация и да победиш. Още повече, че нали, Хасково съвсем нормално се защитаваха добре и с повече хора. Вие видяхте, че те нямаха нито едно положение, с изключение на първото по време 1-2 влизания наказателно от поле. Оттам нататък ние не ги видяхме, даже в третината ни не ги видяхме. Така че това са нещата, от които съм доволен, от които съм недоволен. Да продължим с въпросите, вие имате дума, заповядайте много. Вижте, А група е една истинска мелница, дори в психологически аспект. Футболистите трябва да намерят не само физически сили, но и психически и морални, защото един професионален футболист, ако не може да играе под напрежение, той не е за професионалния футбол. Така че в това отношение трябва сериозно да поработим и те да се замислят. Не бива да ги притеснява тези неща. То не може да не ги притеснява, но трябва да ги превъзмогват. Други въпроси. Това е Ценко, национална телевизия. Чисти положения за гол, като карате само едно. Това проблем ли е в вашата игра и как ще намерите решение на този проблем, ако той е такъв? Сериозен проблем е, защото вие си спомняте, едва ли си спомняте, но на матч с Черно море ние имаме 11 удара във вратата на Черно море и 4 100% положения вкарахме един гол. Черно море с 4 удара вкараха 3 гола. Това е статистиката, която имам официално. В Черноморец, на матч Черноморец в Бургас имахме 8 пъти очи в очи с вратаря и не можахме да вкараме гол. Очевидно, че е проблем. За мен отново нещата така са проблематични в психологически аспект. Може би и скоростта, така и напрежението си казват думата и това влияе върху играчите. Но е проблем наистина. Други въпроси към Иван Колев. Трудно ми е сега да кажа какво ще е лицето ни срещу Лудогорец. Излизаме срещу един така изключително силен за българските стандарти отбор. И трябва да се поработи доста сериозно, за да имаме наистина едно така приемливо лице, достойно да бъде уважавано. Ами то върху всичко трябва да се работи. Ние ако говорим откровенно, вие виждате, първото по време имахме много сериозни проблеми в атаката. Много сериозни. На това трябва да обърнем изключително внимание. И не само, и в други неща.